кабинет? Все още не. Ще внесете ли все пак проекта за вашето правителство? Ако няма 121 гласа, няма да внесем проекта кабинет. Как ще стане ясно, ще обявите ли предварително или ще го разберем при президента? Ще обявя предварително. Кирил Петков, ще бъде ли част от вашия проект за кабинет? Да. Като какъв? Нека съберем 121 гласа. Вътрешен министър, ясен ли е? Нека съберем 121 гласа. Колко ви трябват още? Честно казано, в момента продължават разговори между парламентарната група и депутати, така че трябва с тях да се чуя, за да кажа, но нямаме някакъв съществен напредък. Обнадежден ли сте? За? Че ще успеете? Ние сме длъжни да пробваме до край. Оттам нататък всеки един депутат има глава на раменете, има съвест и трябва да прецени дали иска да подкрепи програмата, която ние представихме. Тя мисля, че е доста конкретна, с ясни срокове, с ясни ангажименти, с много ударна съдебна реформа в началото, която би помогнала да се решат голяма част от проблемите, които вече 2 години се опитваме да решим като общество. И това е, за което всъщност търсим подкрепа най-вече. Ние сме говорили с Българската социалистическа партия и с господин Христо Иванов, както и с колегите от Има такъв народ, които се отделиха от партийната група, че в момента, в който имаме подкрепа от 121 депутати, те ще имат готовност да говорим за структура и състав на кабинета. Ние също имаме готовност да говорим структура и състав на кабинета, но това е разговор, който е безсмислен, ако няма подкрепа този кабинет в парламента. Благодаря ви.